Какви участници в любовен триъгълник любовници, съперници, роднини, тяхното влияние се изгаря. Както видяхте, прекъснаха ни в първа част, затова бях принудена да го направя в две части, защото вижте кой е правил това. Участници в любовен триъгълник. Като го казах и веднага се изключи клипа, защото някой се обади и прекъсна клипа. Когато се случи такова нещо, въздействието върху ментала, ако сега гледате за своя партньор, е от страна на трето лице в отношенията, съперник, любовник, любовница. Ако гледате за себе си, това е от страна на някой ваш бивш. Сега тук трябва да изгорим и това бяло, което е останало. Така. Втория катинар отдавна се е отделил тук. Няма страшно. Ще си догорят малко повече време. Няма да представя какъв черен восък от към моята страна. И както видяхме основния проблем къде е бил и за какво спря видеото, откъде е дошъл, вече се ориентирате. Така, тук ще се догори. Малко искам още това да се стопи. Го слагаме в общата топилка тук, в големия пламък, защото се възобновява. Унищожаваме всякаква закълцовка на този негатив. Сега е добре. Имало е да се възобновява. Ето изгоря. Да се възобновява през определено време сам негативът. Колкото и да се чистите, той да се възобновява. Така, оставаме цялата клада тук да догори. По принцип не излезе дълъг клипа, но ни прекъснаха, затова е на две части. Имайте предвид, че ритуала е против депресивни мисли. Ако гледате на мен съответно човека, против депресия, панически атаки, понижено самочувствие. Мисля, че ви преследват. Ако сте жертва на много продължителни магически войни, всичко това ще се облегчи, както е мигрената. Задължително гледайте и двата видеоклипа. За пълно въздействие. Първоначално 9 дни. Тук всичко съборихме. И после профилактично веднъж седмично. Въздействието от страна на този плешив човек с носа, то е възможно да е овен или телец. Тук с черното така ми излезе. А също така е възможно за закреп на този негатив да е използвано жертвено животно. Т.е. това негативно влияние да ви е пратено посредством и жертвоприношение на животно от типа на овца, овен. За съжаление, такива неща има. Значи, това беше за днес. Гледайте двете части, бъдете упорити, правете го за вас и за ваш близък с разстояние на 1-2 часа и не се предавайте. До скоро!